Здравейте хора, аз съм DarkNewsBG и днес ще играем на Minecraft Pocket Edition. Така, ето ми го новия скин, това е на Джон Сина. Добавих му само ръкавиците и панталонките. Нали, промених му го. Така. Тук съм написал Hypixel, ама още не може да ми се поправи. Я чакайте малко. Не може. Не мога да влезна просто. Не ми дава. От кога искам да играя и се не става. Така, ето го, YouTube, New. Така. Допа. Така. Както спомняхте, тук се развихме. You may not rest now, there monster. Има чудовище навънка. Което е много гадно. Ето ги. Пак. Така, опа, извинете, нямам звук. То не е, че така е много по-силен. Така. Така е по-добре. Защо не мога да спа? Опа, малко е по-силен. Ще намалим моят звук. You can only sleep. То става в ден вече. Нали? У нас има още една така къща. Аз тук съм си добре. Така. Започнаха да горят. XP, не. За който не знае, ето това дава пръчки. Само ако го щупиш с ръка, иначе не дава. Според мен скина ми стана много як. Така. Тая къща също не е зле. Така. Жалко, че тук няма ковачница. Иначе ако имаше ковачница, щях да се... щях да живея в нея. Щях да я преобразувам. Така, къде беше къщата? Не е тук. Тя си скубих къщата. Не тя. Да, не е това. Не бе, къде е? Ето я, бе. Какво се паникил съм и аз? Ето. Така, ето тук ни е къщата. Тоже планината. Ще запомня. Крипър. Не искам се занимавам с тебе. Не. Ела тук е крипър. Не при къщата ми, ела при мен. Хайде, татка. Идвай. Ела, момченцето ми. Айде. Така е най-лесният начин да убиеш крипър. Ох, кактус. Така, само малко да оберем реколтата. Така. Не ми даде много сит. Даже за едно не ми стига. Не, даже за две. Така. Така падна нещо във водата. Така. Да видим дали ще ни стигнат за да посадим всички. Така. Да отидем в къщата ни. Това не знам как се образува. Това. Не знам, ама скоро мисля да снимам клип
в който ще покажа къщата ми, направо един влог, така да кажем. Но не знам кога ще бъде. Така, грудки имам. Чакай. Трябва да се наедем. Те грудките много не пълнят. Те пълнят по половин бутче. Айде. Не, грудките ще си поставя в мене. Тъй като нямаме много дърва, и то от този вид, ще си посадим едно. Тук не може, трябва ни пръст. Ей, тук си ги посадиме. Знам, че е малко дебилно. Ама така да го направим. После като го сечеме, то се оправи набързо. Така. Обмислям дали да остана още малко време в пустинята, в това село. Или да тръгна на експедиция и да търся ново село. Не знам. Или пък направо да си правя къща. Така че предлагайте и ми кажете в следващия епизод, нали, ще разгледам коментарите. Така. Очаквам от един приятел, нали, ще му кажа да ми изпрати версията на Minecraft 1. Нали, 0.14.3. Не знам дали има някакви нови апдейти по версията. Защото все пак на мобилните телефони или таблети, аз в случая съм на таблет, не знам дали има някакви апдейти като на компютъра. То в момента на компютрите е излезнало 1.9.3 майче. Не знам с точност. Ето, вижте, че сега има че ни дават повече такива семена, отколкото предишния път в миналата ферма. Насете я. Така. Така. Стъмня се. Аз почти нищо не правих. Така. Все едно преплясна. Все едно ще вали. Светкавица направо. Гърми някакво. Така. Сега. What? Какво? Скелет. На другата сутрин ще го убиеме. Ау. Така, къщата ни. Дали може да спи? Сега, ако не мога да спа заради скелета, ще го ходя да го убия. А през това време си направим хляб. 9 хляб. Така. Така, сидове. Това беше сид. Да, сид. Това
Това е 5 друг сета, е. Джон. Не знам, скоро мисля, ще намеря начин да си направя интро. И мисля да го запазя в тайна това интро. Какво ще бъде? Ето му отзада. Мускули колкото щеш. Така. Май прекалено рано тръгнах да се прибирам. Така. Ако имаше такова нещо пан, сега. Ако имаше такова ковашница, щяхме да сме много благодарни. Защото можехме да намерим панталонки. Скоро мисля да започна с сидовете, да разглеждаме различните сидове. Така. Скоро ще намеря начин някак да играем с някакъв текст. Ще намеря начин, защото не ми дава на самата версия на таблета ми. Не позволява да сваля MKP Master и да си сложа Texture Pack. Което е малко странно. Ето. Някъде ще вали. На мен чудовищата са на макс. Няма да го свалям. Да бъде по-трудно. Ще ми идват всички видове чудовища. Брат, арестирай. Подпали там. Колко близо удари до моята къща. Едно само да не удари в моята къща. Макар че няма да имаме проблем, защото къщата ни от... Как беше това, бе? Cobblestone Sand, какво беше? Нещо такова. Не го знам точно. На 15-та минута ще свършваме. Така. Нищо интересно направихме в този клип, с което съжалявам. Но просто, как да го кажа, YouTube не позволява повече от 15 минути да се снимам. Това е яко. Какво беше там? Това падна. Само да не е крипър. Видях, че нещо падна. Крава. Кога не съм ял месо? Брат. Можах да оцеля. Въглища видяхме. Още по-добре. Въглища. Айде. После, в другия епизод, мисля да започнем малко да покопаем, защото цялото ни време в това селище беше само малко да пофармим. Това всичко е пораснало. Нищо. И да си говориме. Откъде скелет? Вярно. Къде се скрил там, бе? Нямам повече. Ще хапнем грудки, защото има много. Там има кокошка.
Мисля до тук да приключвам с клипа. Надявам се ви е харесал. Абонирайте се и това беше всичко с мен. Чао!